función. Entonces ustedes se preocupan, ¿no? O puede. И може би това означава да сме по-готови за Божието Слово. Има едно слово, което като че ли го повтарям много често по последните служби, но то просто ме прегрита. Когато има нещо от Бога, то просто идва върху теб и не можеш да не го споделяш. И това, което ще кажа, изразявам моята. Да не казвам тревога, защото аз не виждам някой от вас, не го забелязвам, не го чувствам в духа си, да е пропаднал в това, което ще кажа, но отваряйте всяко сетиво и дръжте сетивата си винаги отворени и чувствителни, защото дефицита за истината става все по-голям и по-голям. Понякога дори искам да ви кажа, да не само да отворя друга книга, понякога дори искам да отворя компютъра си, да чуя нещо. Защото все по-често, като ще попадам на неща, които някой път светските хора, това са доста казва съмнителни неща. Аз няма да използвам тази дума, съмнителни просто неща, които нямат нищо общо с Божията слава. Моя личен съвет е дръжте библиите си отворени, четете внимателно и разсъждавайте, Бог ти ви дава разбиране за всичко. Дори хора, които в определени моменти може би сме изчитали като авторитети, се подават на разни, как да кажа, на моменти духовни течения и това, което се проповядва, е нещо много различно. Учите ми понякога път чуват и виждат неща, които просто даже се чуят как се е стигнало до там. И примерно вчера отворих едно място, и човек, който проповядваше, каза, че Сатана не атакувал абсолютно никога от нас. И аз просто не мога да кажа, Господи, как може такива неща изобщо да се случват в нашите църкви. Словото Божие казва, че Сатана като викае, Словото викае, да всеки кого да покълва. Божието Слово казва, че нашата борба не е срещу плът и кръв, а срещу началствата и властите на поднебесната. Кой от нас не е атакуван от нечестиве? Ние сигурно щяхме да бъдем съвсем различни хора, ако не бяхме атакувани. Може би нямаше да преминаваме много от нещата, които сега преминаваме. Затова Библията се чете цялото. Новия завет се чете целия. Не се чете от друг. Там чете се всичко. Дори аз самия много пъти съм оставял Бог да ме променя, виждайки, че това, което аз съм вярвал, че съм дори съм проповядвал църквата, не отразява цялата истина. И винаги съм бил отворен и продължавам да съм отворен. Бог да променя всичко това. Бъдете такива. Бъдете като Петър, който получи видение за това, че Словото трябва да се проповядва на езичниците. И той го прие. Беше му трудно. Той вярваше до този момент съвсем други неща, че Словото, царството на Бога трябва да се проповядва само на евреи, на израелитяни. Но в един момент той осъзна, че Божията заповед, Божието намерение, Божия план, Божията воля е Словото да достигне целия свят. Че то няма да отстане в рамките на една държава, в рамките на един народ. Нека Бог да прави своите малки революции вътре в нас. Нека Бог да прави своите малки реформации вътре в нас. Да бъдем винаги отворени и готови за истината.
Продължаваме това, което проповядах от предните седмици. Това да не се повлияваме, нашето мнение, нашето разбиране, това, което Бог е наредил за живота ни, да не се повлиява от външна намеса, от човешко мнение. Исус говореше понякога много странни неща. Те не са странни, но в ушите на хората бяха като че не странни. И хората казваха, това как може някой да го слуша? Вземайте пример от Христос. Той никога не се поддаваше на външен натиск. Той никога не се поддаваше на натиска на човешкото мнение. И въпреки че хората го осъждаха, някои хора се отиваха и казваха, това не може да го слушаме. Как може такива неща да говоря? Исус никога не се оправда за думите си. Той не позволи човешкото презрение да повлияе на неговото служение. Да вземе пример от Христос и да остане света да казва каквото си иска. А онези, които кажат, че са християни, но живеят плътски, нека да ги оставим да си говорят каквото желаят. Ние няма как да се оправдаваме за всички думи, които Бог слага, за истините, които Бог ни е открил, за словото, което Бог е сложил да говорим. Ние нямаме време да се оправдаваме за това. Защото ако се съобразяваме с човешко мнение, означава, че сме под властта на хора, а не под властта на Бога. Приемаш ли почет от хора, значи си под властта на хора. Ако приемаш почета си от Бога, значи живееш под властта на Бога. Кое диктува начинът на живот? Твоето верено, човешкото мнение, Бог, Божието Слово. Запомнете, успеха не се измерва в броя хора. Успеха не се измерва в някакви количества и някакви други показатели. Успеха се измерва в това, Бог да каже, добра работа. Това е успеха. Успеха се заключва в едно единствено нещо. Божието мнение за теб, за твоята работа. Бог ще каже и той ще даде най-добрата оценка за твоите и моите постижения в живота. Никой друг. Може понякога да даваме ухо неща, които са казали хора за нас. Да, ако има някакво всеобщо мнение за някакво твое добро представяне, може да е до някаква степен меродавност. Но крайна сметка, Бог има последната, окончателна дума за всичко. Четем едно много интересно слово. Марк 10 глава, от 17 до 20 стих. При Исус дойде един млад човек, историята знаете, скоро преди известно време коментирахме. Но пак ще я говоря, защото този младеж, за когото сега ще говоря, начин на държането му, а гледната му точка, много отразяваше това, как той се беше представил и как просто си личи, че беше повлиян от доброто мнение на всички останали за него. И когато излизаше на път, някой се затече и коленичи пред него и го попита: Учителю Бари, какво да сторя, за да наследя вечен живот? Но той имаше готови отговори. Той беше направил толкова много неща. Той беше изпълнен закона. В неговата важна част, в една от съществените му части, 10 заповеди. И си казва, аз съм направил всичко, но сега и той ще каже. А Исус му рече, защо ме наричаш баб? Никой не е баб, освен един Бог. Той направо се подмазваше на Христос. Знаеш заповедите, не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжи свидетелствай, не увреждай, почитай баща си и майка си. Забелязвате ли колко от заповедите сте цитирали? Доста. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Тези, които касаят това какво ти правиш. Без частта, която изразява отношението ти към Бога. И съмътния ден. 27. А той му рече: Учителю, учителю, аз съм готов, срока. Аз съм си го изпитан. Учителю, всичко това съм опазва от плъдността си. Аз съм. Има ли нещо друго да направя, за да наследя вече живо? Сега дума, аз не искам нищо да, аз ще го заслужа нещо. Словото Божие казва, че Исус го обикна. А Исус като го погледна възлюбива. Защо Исус го възлюбва? Защото беше опазан на важна част от заповедите. Знаете ли какво става по някой път, когато Бог изрази по някакъв начин любовта си към нас? Той ни отваря очите за нас, самите нас. Исус го възлюби и отвори очите на този младеж за истинското му състояние. Той каза: виж какво, едно ли ти стига? Продай си богатството. Стига се попирал на богатството. Стига си уповавал на богатството. Махни тази патерица от живота си. На кого уповаваш? На какво се подпираш? Бог казва единствено, на който трябва да се подпреш. Трябва да бъда аз. Единствено, само аз. Единствено, на който трябва да се подпираш. Оказва се, че този младеж не беше перфектен. Насигурно, ако Исус ни зададе тези въпроси, още на заповедта да казвам истината, честно ви казвам, там ще ни хвали на тясно. Защото ми се струва, че има моменти, когато не сме казвали истината. Имам такова неусещане. Как не съм? Дори когато по някой път сме казвали добро утро, може би не сме казвали истината. А Исус като го погледа, възлюби го и му рече: едно ти не достига. Само това не ти стига. Иди продай все, що имаш, и дай на сиромасите, и ще имаш съкровище на небето, и дойди и наследвай. И макар, че едно не му стигаше, той не може да го направи. Но виждате ли, този младеж беше толкова уверен в себе си, че всичко е наред. И ако има нещо да го прави, ще го направи, няма начин. Той беше готов, ако трябва какво. Обаче Исус напипа точно болното място. Добре, продай и си готов. Готов си за мен да ме следваш. Аз имам един такъв лесен въпрос. Според вас този човек, този младеж, като се върнем, продали ли си богатството? Не. Откъде знаете ли? Никъде не пише какво направи. А? Той е натъжен. И на мен като ми каже Бог някой истина, аз съм натъжен, въпросът е след това какво правим. Обаче всички имат вътрешното усещане, че той не е продал нещо, нали? И какво си казвам? И какво значение има, че опазих всичко? Като едно не ми стига. Добре, нека да ми се ще стига. Аз не казвам, че грешите, но следвайки по реакцията ви, явно всички имате святия дух и се усетили какво се случва. Защото когато Бог дойде в дома на Захей, Исус дори не му казва: ти си много богат, ограбил си много хора, връщай. Той сам върнал и беше толкова щастлив, че е върнал всичко. Имаш ли някакъв коментар за този човек? За Захей става просто? Не. Обаче тук имаш коментар. И какво каза словото за младежа? Но лицето му посърна от тази дума. Какво значи посърна?
Кумулът си са? Преди инфаркта. Точно преди инфаркта. Не очаквал. Очаквал е да ме похвалят си. Ако четяхме стара завезната, какво ще ще напиши? Измени се видът на лицето. И той си отиде на скърбен. Но лицето, което показва, последното лице, което показва на Христос, беше толкова огорчено, толкова наскърбено, толкова натъжено. Защото беше човек, както беше само Божия Бог, но с много емоции. Той дори не е бил бирник, поне няма данни. Просто е много. Имал е наследство, може би, може да имал добър бизнес, обаче имал много емоции. Не спазвам всичко. Знаете, проблема, част от проблема идва и в това, че може би този мод той го беше придобил честно. Що не спазвал заповедите? Ма къде му е спазвал? Той не е крал. Що не спазвал? Ние лъжам. И изнъж Бог му каза, ето, нищо, че добре, всичко честно си го добил. Добре го продай се. И вие представяте си, той ще каже, ма това е труда на живота ни. Това е инвестицията за децата ни. Това, което съм събрал, да спокойни старини, нещо, което да завещая. И всичко е честно, ето аз съм изпълнил закона в най-важната му част. Защо искаш да го дам? Нека другите да вървят да работят. Искам да му дам, т.е. всъщност казвам, дай го, защото това е твоето упование. Няма как да уповаваш и на мен, и на парите. А добър ли малко ситуациите? Колко пъти след като сме получили, да кажем, изцеление от Бога, се е случвало, отиваме при лекаря, да кажем, на преглед, и лекаря ни казва отново тъжната диагноза, че сме болни. Колко от нас са си губили изцелението заради това, че думата на лекаря е натежавала повече от това, което Бог е вършил и казал. Знаете, когато вярваш на лекаря повече, колкото на Бог, ти си пак роб на човек. Ти пак си под властта на човек. И той адвоката може да ти каже, няма спечелиш делото. Бог може да е казал, ще спечелиш делото. Но ти да си бил повлиян от адвоката, който каза, а няма шанс. Бог казва, ти си изцелен в моето име. Лекарят казва, виж какво, изследването ти ще се задоволя. Моите диагнози, че ти си болен. И за думата на лекаря, бам, набежава се страшно си. Той става малко като нашата по първи майстор каза, ами виж какво, тук има много сложен проблем, трябва да смениш с час. Тя е много скъпа. И все нещо вътре, ма човърка ще вен. Не може да е тъй. Не може Бог на благослови с това, което ни даде. Той е на благослови просто. А така. Отидох при втория, той каза нещо друг е някакъв проблем, но не е това, което си мисля. Отидох при третия каза, ти нямаш никакъв проблем, просто си пропуснал да сложиш нещо в колата си. О, Боже мой, колко пъти се тързаем, колко пъти се тързаем за това, което някой е казал. Ами ако сме били наранени, обидени, огорчени от хора, което не трябва да се случва. Защото ако, примерно, позволиш да бъдеш огорчен и наранен от хора,
означава, че ти самия не се чувстваш прият и обичан от Бога. Имало ли нощи, в които сте се тързали, какво били казали хората? И кой какво щял бил да направи? Тя да четем Слово на Бога. Римляни 12:19. И защо това, което говорим тази сутрин, е свързано това как човешкото умение влияе или не влияе на живота ни. Не си отмъстявайте, възлюбени. Понякога път толкова лошо съм постъпил, знам си, че искаш да правиш нещо на крива, да ли казвам отмъщението, то си някакъв вид отмъщение просто. По някакъв начин е те да му събърне нещо, да му направиш, те да го заболи, да усети, че той не е прав. Бог казва, не си отмъстявайте, възлюбени, но дайте място на Божия гняв. Как? Като не вземате човешкото мнение предвид и не се опитвате да причинявате на хората каквото и да било. Просто дайте, казвам, място на Бога в живота си. Дайте място на Божия гняв. Защото е писано на мен. Бог казва на мен, не на теб, не на мен, принадлежи възмездието, отмъщението. Аз ще сторя въздаяние, казва Бог. Остави ми, аз ще го направя това. Аз съм сигурен, какво говорим за децата, всички пълнолетни, така да кажа, граждани, мои братя и сестри, че всички ние по някакъв начин от хора сме били ощетявани, наранявани, обиждани, подигравани дори. Случвало се, нали? И почва да гложди тази мисъл, която не трябва да те гложди. Той защо така каза? Той защо така поступа с мен? Ов, как да постъпя в ситуацията? Какво ще правим сега? Този човек не искам да го срещам. Дайте си представя, че имало хора, които искам да ги срещна. Ама ти не искаш да се разминаваш ли с тях? Аз съм го правил, какво мислите? О, Боже. Имало хора, които направо са мълъгали, са постъпали много зле. Но в случай влизам ги на новия край и викам, и понеже ще я кажа, ще го кажа, направих бърза триангулация, че пътищата ще ми се срещат някаква точка и просто си намерих друг азимут. Просто извинно си намерих работа в друга посока, не искам да се срещам. Чувствам се наранен, чувствам съм се... Или то много жестоко излагам. Ама не, казвам ти, ами имаше един човек, който напусна църквата, а вече след 2 години разбрах защо е напуснал, но въпросът е, че аз почнах да броя с колко лъжи излезе. Броях 1, 2, 3, 4, до 5 стигна и се отказа да броя. Просто ужасно. И си казвам, ако човек е бил воден от Бога, той никога няма да напусне църквата с лъжа. Това е, като аз дълбоко вярвам. Ако човек е воден да продължи служението си или живота си по друг начин, ако това е дело на Бога, това няма да има лъжа. Това вярвам в цялото сърце. Не може да има лъжа в това. Святия Дух винаги говори истината. Святия Дух винаги действа в истината. Той винаги защитава истината си. И миналата неделя се той послабален човек, който ще не го виждам в църквата. И точно заради истина, която съм казал, и стоя за тази истина и твърдя, че това, което съм казал, е истина. И съм го чул от свидетели, които знам, повече от двама свидетели, потвърдено. И самият човек, който е бил за себе, се го чул, пак застана и каза, не иска да има нищо общо, защото ние сме казали истината.
По-добре стой за цистрата, дори всички да те изоставят. Искам, Господи, къде е моята вина в това? Ти каза истината. Веднага чух го съм. Казвам истината. И какво сега? Да смекчим нещата, само човека от другата страна да е доволен. Знаете, няма да го четем слово. Мария, която е забременяла Святия Дух, която роди Христос. Знаете случая, нали? Според вас, когато ангела дойде и каза, че тя ще зачека от Святия Дух, тя каза ли нещо на Йосиф? Според вас? Нищо не е казал. Точно така. Нищо не е казал. Дори след като 3 месеца, първите 3 месеца, тя стоя при братовчетка си Елисавета и се върна, вече имаше признаци, че е бременна. И когато Йосиф я вижда, че има белези на бременност, какво каза словото? Йосиф реши какво да направи? Тя тръгна ли да убеждава? Йосиф е, абе човеко, той е дело на Бога. Не, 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 не. Какво стана на когато Йосиф реши да напусне жена си? На същата вечер сънува сън. И Бог му каза, земя, тя не е проработействала, тя не е съгрешила. Това е мое дело. Тя не се е докосвала до мъж. Ако Мария беше отишла да каже предварително на Йосиф, виж го, с ангела те и стана работата. После те и усетих, че нещо случва в мене. И аз се чернах. Те. Това е дело на Бога. И Йосиф сънува същия сън. Ще си ли да повярва Йосиф на собствения махар, че съм от Бога? Ще си ли да си каже? Нямаше ли също да си каже Йосиф? Овця търси на мен. Дугловата с този случай сега ще работа сънува. И щеше да отхвърли този сънен Бога, щеше да го отхвърли. Но тя не каза нищо. Бог сам защитава. Той сам стои за цистрата. Амин. Истината сама себе се защитава. Тоест, Бог е твоя защитник. Ако ти говориш истината, и аз отказах с този човек да се защитавам, защото човек просто няма смисъл. Защо аз да се наскърбявам? И да се... И да носа някакво огорчение срещу някой. Дръж сърцето си чисто. Дръж себе си в мир. Няма какво да се оправдава, след като си казва истината. И слава на Бога, която беше много послушна на Святия Дух. И много беше послушна на заповедта на Бога. Тя не каза нищо. Остави Бог да свърши работата в сърцето на Йосиф. И Бог я свърши по невероятен начин. Той не само, че не е напусна, а се грижеше до края на живота си, докато можеше. Защото, така като четем Словото на Бога, разбирам, че той е починал преди Мария. Йосиф беше един добър мъж. Аз не ви споменах за Кетрин Колумб, аз ще го кажа в добрите години на служението. Много хора, като са били отстрани, какво се случва с Кетрин? Как може Бог да използва този човек? В един момент, когато нещата започнат да се случват от Святия Дух, ти си казваш, май моите мерки, моите разбиране за Бога са грешни. Ще трябва да си ги променя. Бог ми припомни един много интересен случай, когато Павел, бъдещия апостол Павел, е бил дете. Спомняте ли си на кое убийство присъстваше Павел? Като дете, гледайки как убиват дякон Стефан, Павел, или тогава Савел, одобрявал ли е това? Да. Знаете ли какво означава? Представете си едно малко дете.
И слуша хората там, де са се събрали, слуша позицията на Божия ученик, слуша позицията на хората, които го осъждат на смърт. И това дете преценява, че позицията на тези, които са решили да извършат осъждение на наказание според Моисеевия закон, са прави, той казва. Правилно трябва да се убие този човек. Вижте, няма значение дали е дете или по-голям човек. Реакцията на този или онзи не е меродавна. Важно е Божието мнение. Що да не би Бог одобряваше ли убийството на дядко Стефан? Тогава Бог защо не възприема това убийство? Добре, Исус знаеше ли, че когато ще се качи в лодката, Галилейското езеро, след няколко известно време ще има буря? Исус знаеше ли, че ще има буря? Не знае. Той не можа да си една превентивна молитва да спре бурята и да се размине всичко. Аз не мога ли като един добър и скромен слушател да ви науча с някакви такива превентивни молитви или предварително да действате, тъй че нито да се разболявате, нито да имате проблеми на работа, нито да имате проблеми с колите, никъде да пътувате, нямате. Не може ли такива едни работи да направим? Да измислим, да съчиним тук едни превентивни молитви и всичко да се решава предварително. Що да минавате през тези всичките неща? Нима Бог ти желая да изпита нашата вяра. Защото едно от нещата, които чухвим, те с проповеди го съдят, че Бог не е изпитвал. Средството може да е извън Бога, но Бог изпитва. Може бурата да е от Сатана, окей, но Бог остави бурата, за да изпита вярата на тези, които бяха в лодката, в кораба, в ладите там. Ние не можем да кажем на Бога кои инструменти и ситуации да ползва за нас. Той не решава кога какво да остави, да връхлети живота ни и да се справи. Преди известно време цитирах, не ли скъпи мой приятел, цитирах словото, където казвам, че Святия Дух заведе Христос в пустинята, за да се срещне там с Изкусителя, всъщност. Святият Дух заведе Христос да се изправи срещу Сатана. Не да избяга от него, а да се изправи срещу него. Нима Бог не изпита. Отец изпита собствения си син, дори. Така че дори когато се молим, не въведи нас в изкушение. Ние не се... Защото по принцип има гласове на Запад тази молитва да бъде променена в тази част. Това не е правилното. Точно е това. И не трябва да се променя. Не ни въвежда в изкушение. Тоест, не да изправи срещу Сатана. Също с това казвам. Но има битки, които не могат да бъдат отложени, брати и сестри. Има битки, които не може да избягаме. Има битки, които не са за нас добре. Това много всичките условно много обичаме. Но има битки, от които не може да избягаш. Ще бидеш оттам. Той, което ние като църква и аз като служител преживявам да кажа това лято. Това нещо Бог беше ми говорил преди 2-3 години, че с някой от вас на мен беше ми казал. Не може има битки, които не може да ги задоколиш. Твоят път минава през определено място. Там на определени места ще те чака твоя враг. И ти трябва да победиш. С кръвта на Агнето и силата на твоето свидетелство. Ти трябва да победиш с вярата си в Бога. С Божието си оръжие в ръце. Трябва да победиш. Няма къде да мърнеш.
искам много неща да ли бяха да се случили на мене, на децата ми, на жена ми, да бъде. Но в крайна сметка, нашето желание е да бъдем вечността с Бога. Това е което християните някои губят. Просто го забравят това. Защо тяхно умря, за да получи по-добро възкресение? Защото за тази невероятна служба, която имал той за Бога, Бог реши да отреди за него по-добро възкресение. А знаете ли също защо се убива с камъни? Или защо се хвърлят хора от пропастите в Стария Завет? Нарушаване на закона. Но какъв е смисъл на всичко това? Защо? Смисъл. Сега ще обяснявам смисъл. За колика? Не. Ох, тяко тъпират с камъни. Ще ви кажа. Обяснявам, защото ще ви кажа откровение. Нека да имате откровение от Бога. Къде имаме откровение за неща? Има много неща, които Бог ми обяснява, става сега да те ги обяснява. Добре, Бог не казва, убивайте ги с тук, убивайте ги с камен, в Стария Завет. Защо не с тук, ще кажа четворки, защо не с това, а с камъни? Мъчителна смърт. Когато е камък, е нещо сътворено от Бога и то съдържа себе си Божието възмездие. Ако е тухла, значи направено човек, значи човек съден. Защо? Примерно Исус искаха да го хвърлят от една пропаст, да се върне там. Това показва падението на човека. Че поставя себе си много на високо и сега е момента да се смеши. Не просто да го хвърлиш, самото хвърляне долу означава, че той е пропаднал. Той е вече презрян. А между другото, в крайния ислям причината да наказват неверниците в крайния ислям е точно да ти казват хвърли от високо, защото по този начин се покажа, че този човек е отхвърлен. Ти оставаш горе, те го не го хвърлят долу. Трябва да разбираме тези неща. Ще го кажа по-ясно. Когато четете Божието Слово, така, спрямо Бог е казал еди какво си. Молете се Святия Дух да ви открие причината, преди която Бог казва. Винаги го казва Бог с причина. Няма случайни неща при Бог. Просто Бог го казва така, приемаш го и точка. Бог иска да ти го обясни, иска да го разбереш. Защо морето е символ на бездната? Защото има толкова дълбоки места в морето, че те са като една бездна. И евреите имат много, много дълбоки разбиране за това, какво е бездна и какво е морето. Те не го свързват с нещо добро, те го свързват с нещо лошо. За домашни, да си прочетете 1 Тимотей, 4 глава, от 12 до 16 стих. Там казвам, че трябва да бъдем пример. Там се казва за Тимотей, но и за нас върши. Да бъдем пример за слово, поведение, любов, вяра и чистота. Следващата неделя започваме нови поучения, нови проповеди, свързани с това да бъдем сол, светлина на тази земя. Може би не сте разбрали, но
За нас училището никой не свършва. За да бъдем добри ученици, сме ползвали последните 3 години някъде 7 части на този учебник, който го има и някой, който желая. Можем да дадем 7 части на един много голям учебник, който има много, много от нещата, които сте ги чули, ги има там. Много е важно християните да имат, за да бъдат ученици, да имат систематични знания върху нещата. И ако не позволите само с две думи да кажа, много неща казахме за Божията благодат. Остана ли нещо в сърцата? Много неща казахме за религията. Остана ли нещо в сърцата? Много неща казахме за Божията праведност. Остана ли нещо в душите ни, в умовете ни? Изговорихме много неща. Те са 7 тези учебника, които, за които са да ги изговорим, са минали 3 години. Така, надявам се, че Словото на Бога остава последователно на добро място. Ако имате свидетелство или нужда, може да споделите.